Здравейте всички от VBox 7. Аз съм Митко. Сега ще ви покажа. Аз се казвам Дмитър. И сега ще ви покажа как да хакнете Subway. Първо, трябва да ви cheat и Subway. Пускате Subway, натискате Play. Така. И сега трябва да цъкнете. И виждате ли това компютърче? Цъкате и избирате Subway Servers Excel. Натискате Open и пишете колко пари имате. Аз имам ето ми ги моите парички и така. Сега ги пишем. Изчакайте. Така и натискате Freeze Scan. И ето ги много. И после си купувате нещо. Например, например, мастер кутия. Не видим какво ще скача от неги. Турба с пари. Така, и виждате, че не стават малко, по-малко. И пишете и натискате Next Scan. И ето го. И го изкарвате тук или цъкате на него и натискате ето това. И после цъкате върху числото, изтривате го и пишете колко парички искате. Аз, например, искам 8000. И окей. Тискате окей. И почвате игра. И, например, се прибивате. И ето ви ги 8000. Това е от мен. Довиждане. И можете да гледате и други мои клипове. Хайде, довиждане от мен.